Здравейте, папуници! Аз съм Павел. Аз съм Стефи. И в днешното видео ще ви покажем какво имам в моята... Не знам. раница. От начало. Какво има в моята раница? И Хора, искам само преди да започнем видеото, пишете дали ми харесва нашия аутфит и вижте какво имам. Харесва ли? И да. Сега всички синоними ще изговорим, Айде, добре, започваме. Така, сега. Това е раницата на Павел. Взела е от Техномаркет. Да. Правим реклама. От Слави Беклашърс. На мен много ме изкипи тази раница. Пишете в коментарите дали на вас ви изкипи. Материята е много хубава, твърда е и хич не е тежка. Аз искам да си я взема за училище, защото много макети. Обаче той не ми дава. Не е спрял. Там. Ето така се. Добре. Да. Ето тук, както виждате, имаме на бонус на А1 и Е-просвета. И аз лично ще си направя бонус на... Защото това е за училище. Сега ще отидем на леглото, между другото много сме на село. Да. И да започнем. И има много скрити джобчета. Да започвам? Ти, започвам. Така, хора, вече сме на леглото. Така, сега ще ви покажа първия джоб. Първият джоб е тук. Принципно е направено за лаптоп отвътре. Да, обаче ние не го използваме за лаптоп. Този лаптоп се държа камерата и нещата към камерите. Така, тук имаме... Давай, ти казвай, че аз не съм ютубър. Това е стойка за камера за закачане на колело или на нещо, което искате. Това е за GoPro-то, да се слага ето така на главата. За да държи, виждали сте го 100%. И да продължаваме с следващото нещо. Сега мората. Давай, аз ще снимам. Добре. Така. Следващото нещо е този стик, който е напълно китайски. Но пък върши някаква работа и едно допълнително винче за други функции. Това беше от този джоб. Сега се прехвърляме към тайния джоб отзад, който го използвам за телефон, който в момента не е. Тук сега ще отворим големия джоб с лепенки допълнително. Имаме шише, което е с колонка отдолу. В момента не правя реклама на The Clashers, извинявайте. Тук е автографа. И съм си взел химикал и молив за всеки случай. Винаги трябва да има. Тук през тази батерия може да се зарежда на телефона. От ето това място минава кабела и се вкарвате кабел и може да го зареждате. Тук седи микрофона, който е... Сте го виждали много пъти, той е един от първите. Тук зад този джоб имаме дистанционно за телефон. Оставането. Може да видите другото дистанционно. Също така може да видите камерата, с която снимаме в момента, и лампата.
Да. Това тук е стойка за микрофон, която рядко използвам. В този джоб имаме зарядно за кола, което често откачам, рядко съм в кола и го включвам към батерията. И това също. Това по-скоро е за зареждане на батерията и едно тип-ключ. И тук по-малко. Приключихме с този джоб и е време за джоба за лаптоп, в който не седи лаптоп, защото още нямам, но напред ще видите. Това е мястото, където ще влиза камерата. През лятото може да видите видеа с него, след вода. Това е фенер. Сега малко ще ви проблеснат очите. Даже на мен е такова очите. А що да снима още една камера, не толкова силна. И това общо беше от джоба за светлина. Ами това беше от раницата. Някои неща са стари, други са нови, които ще използваме. И общо взето мисля, че е това от раницата. И сега малко ще ви поговоря с Стефи. Здравейте пак! Надявам се да ви е харесало видеото. Ако искате мърч, трябва да стигнем до 1000 абоната. Предния път пак го казах, но все пак това е важно и надявам се, че и вие искате мърчове. За да има такъв мърч, трябва да се абонирате и да лайкнете всяко от видеото. Давам ви 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5. Надявам се да сте го лайкнали. Чао! Това беше от нас.